Снимате клип. Здравейте хора, аз съм Swinky VG и тук с мене Мен Ранър и разбира се. Пробега. Пробега. Ту. И днес ще играем в Bedwars 9. Да, бъдете по-тихо. И сега Мен Ранър ни дразни. Не е вярно. Да, И вярно. Мен Ранър миналата Bedwars. година имаше много къса коса, но явно сега е дългокъско. Дългокоско. Окей, хора, нещо за ви. Чувате ли ме? Ау, добре, влизам. И Мен Ранър няма батерия. Къде си? Тук има колко много. Ето се патка. Хора, като ми се заради малко iPad, аз ще играя с вас. Става ли? Да, ние играем с iPad-ите, хора. Добре, хора, сега махаме се от 99, явно защото няма никакво джонче. И отиваме в 4, явно. Явно трябваше да го направим. Опа. И в 4 има джонче. Да, бе. Да. Да, бе. Момчета, вие ще гледате ли филм? Не. Тогава гледате долу при Анди. Снимаме клип. Отидете долу в стаята, в спалнята, там е меко. Окей, Има хора. дял също. Отидете долу. Колко е И притъпкано. долу, Вики. И Николов и Анди. И тук няма джойнче. Айде, Bedwars. Има едно! Долу, викни просто Анди. Има едно. Loading. Ело, Анди! Анди, ще гледаме филм! Ето в това loading. Ама още е Тук loading. или чух компютъра? Какво? Никол, ти няма ще гледаме филм. Момчета. Вики, моля те, как го снимате този клип? С какво го снимате? Едно приложение. В момента го снимате. Да. Вики, аз се джойнах. И аз. Айде, Вики, ти кой отидете си? долу, моля ви се. Вики, Аз моля само ви се, да те отидете видя долу. къде си. Аз Ето там те, ти си зелен. Вики! Аз съм син, да. Моля ви се, отидете долу. В стаята ми вие като няма да гледате филм. Наистина. Не, Вики, моля ти се. Ето, влез. Добре. Тупаци. Ще те размажа. Окей, хора, ние се местиме долу. Тук ли спите вие? Много е яко. Аз то спя на випева. Ти спиш тук? Да, на випева. А Алекс къде спи? И това е ние любимия сървър с Криспи. Свинки. Свинки също. Да, ние ще спечелиме, то се знаем. Защото първо на първо, хора, само ви кажа. Той е идиот. Първо на първо, Той е идиот. Виктор е слабак. Да кажем, Свинки е слабак. Ти си Той слабак. не става. Да го знаете. Свинки не става. Той е булшит. Да знаете, хора. Ти си фъкшът. Сабскрайбайте за мен, разбира се. Ти нямаш канал. Пробеге! Без свинки, за свинки, хора, само пробеге! Как има? Цигани! Пробеге! Да играме! Да не. Само пробеге! Що ме биеш? Не бях. Не беше тогава. Да, ти някой не се чупи яйцето. Аз съм с някакъв друг. Чайна отключен. Да, бе. Ти си отключен. Хавай се бързо. Не, само за випове. Сега ще се отключи и за хора. Хъбвам се. Хора, това беше Дано да сме от един. Holy shit, моля те.
Holy shit, само за випове хора. Нищо не може да се направи на него. Трябва нещо да стане. Чайна е. Окей. Не. Джой! Не, фу! Фу, как? Как толкова бързо? What the fuck, хора? Fuck you, BG. What the fuck, хора? What the fox say? Fuck. Добре, това за сега няма. Не знахме какво да направим. Спират, и сега си правя каквото си искам. Вики, не! Вики! Посъгнал съм ти. Защо, бе? Този път наистина. Добре, този клип стана малко. Отивам си я гласа. Клипа стана толкова тъп заради тъпчето до мен. Не съм аз тъпчето. Ти си тъпчето. Да, тъпчето до мен. Е голям тъпчо. Той е най-големия. Тупак. Той е потак. Не е тъпак, той е потак. Окей, хора. Оп. Има join brick. Ти си join. Добре, просто ти закъсня. Я? Да, бе. Няма да се хъпва. Като ти не беше тук с мене, може да се променеш. Ми пука. Окей, хора. Спирам този клип. Това вече не е